Здравейте, казвам се Мирела и съм една от танцорките, която участва в клипа на Дармадан. Занимавам се с танци от близо 13 години и общо след целия съзнателен живот съм прекарала в залата. Започнах от танцова школа Естрела, с която сме ходили на много конкурси и състезания в цялата държава. Имаме много първи места, както и Гранд Приз. И отделно аз имам първи места на импровизации, на различни състезания в София, Пловдив, Бургас и общо след в цялата страна. Първи музикален клип, в който се снимах, беше B-Boys in the House на занимаванията. Либераш, съндалите сливата, иска либераш. Въз ти влача лети и му вика ми хитач. Хитач, нищо като това бърча маняч. Иначе, тук няма начин. Хонорара ми да го представя те по Фибоначи. Много яка рима, мъсъл чуниш, коли значи. Черта си черта, която може да прекраши. Играта няма правила, но само за играчи. Играчи, грозно към вярвам. Как да му вярвам? Това беше преди почти половин година, като Митака с Феш беше пуснал стори в Инстаграм, че търсят танцорки за клипа. Съответно аз го видях и проявих интерес. Така запознах и с целия екип. Няколко месеца по-късно започнах да танцувам в Sassy's Class, крито, с което участвахме именно в клипа на Дармадан. Устаряваме от 0 за 5 до 6. Обичаме, не ме обичам да без. Не може да ни милиш като наркотест. Жива яка само, който няма не отдава чест. Преди около седмица заснех и третия си музикален клип, където заедно с Петър Генчев и Хакуната сме абсолютни идиоти. Песента е пародия на песен на Ед Ширън и се казва Твоята форма. Да не съм Маколи Кълкин, вече съм крейзи, куши прави ме се бой. Играл съм кото с мач, нямам велисти и цигари пушни. За да свършим ти започни, за да свършим ти започни сама. Можете да намерите и да харесате, коментирате и да се абонирате за канала. В момента работим по нов проект, а именно Върч, нова песен, към която сега ще ви покажа и моята идея за хореография. Надявам се да ви хареса, да абонирайте се за канала и приятно гледане! Let the party see no force. Let the party see no force. Let the bodies hit the floor. Всички знаят как се случвам като вляза, що не могат нищо друго не към разят. Прекъщи издел ушите като Тайсон. И ме е бе да не съм хай, защото май съм. Не ме свърта, диджея да превърта. Нека ти гърта, от първа на четвърта. И не ме свърта, диджея да превърта. Плочам, че гърта, от първа на четвърта. Таланта да бъдеш прав е винаги да си наред. Ком за прайте на славдуни с вашето сумо върху лед. Я кажи 1, 2, 3, нещо. 1, 2, 3, 4, Мирела се казвам, танцувам. Да, взима ти интервю на Бала и тя е пяна. И я питат, нали, с какво се занимаваш, тя танцувам, карам скейтборд и давам раз. Това ли не си гледала? Това стол се върти от само себе си. Еми, спри да го въртиш. Да, аз не го въртя. Ти почна да си чатиш. Не бе, човек. 1, 2, 3. Аз съм Миреля. Миреля. Обичам да ям чизкейкове. Да. Обичам да танцувам. Здравейте, казвам се... Скръцнах. Ти скръцнах. Thank you. Здравейте, казвам се Мирела. И стоп, въобще какво правим? И какво правим? Много хубаво започна, да? Еми, това само името си казвам. Здравейте, казвам се Мирела. Я пак от начало час кръснах, извиня. Там се прекарахме много хубаво, беше ужасно. Притираха на такива работи. Беше готино, да. Беше готино. Браво! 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 Професионализъм! Камера работи, звук работи. Ради, айди, гледай само и тихо. Става ли? Айди, бъде, гледай сега. Виж как така говори. Само сиди. Пиша да седни. Така, първи музика, как се казва? Bounce. Не се казва само Bounce. B-Boys in the house. Как? B-Boys in the house. In the house. Наведнъж всичко. Да. Се справиш? Ааа. Ама стръскаш така, какво пляскаш. Добре, съм. Сега ще легна така. На 15? Не съм на 15. 17, айде. Еми на толкова не съм. Виж, ако трябваш да покажа всичко наведнъж, аз го запомня. До всички кучки, къде? Са тарикатите за милиони, едва ли ще се клатите? С кучки, къде? Са тарикатите с милиони, едва ли ще се клатите? Поста, бичес, кап, щом го искаш за себе си, вземи ми имаде и всички кучки, къде? Са тарикатите с милиони,
ситуации, то есть я пуста, пуста, кучки, пуста, пуста, как, пуста, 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 кучки, пуста, пуста, как, а как, сам не пускай, сам не пускай, не мотай.